Здравейте, зрители на канала Нърдзон. Аз съм Кретач и това е поредното ми разиграване на нова игра. След седмица пауза се връщам в ефир с една, както каза, Ezra Destroyer, доста тематична игра. Tonight we riot. До вечера вдигаме бунта. Сиреч сега, защото е до вечера. За повечето от нас. Tonight we riot. Не съм избрал с цел да подклаждам омраза или да повдигам идеи за бунт. Просто много ми допадна... Много ми допадна открито политическата тематика, много ми допадна бруталната естетика, ако искате. Изключително много ми допадна подхода, нещо от което повечето игри бягат в последно време да се политизират под каквато и да е форма, освен крайно левите неща, като... Та даже не бих казал леви, защото това не е леви, то е крайно... тъй като лявото е по-скоро финансова идеология, икономическа. Повечето хора наричат леви либералните идеи, което не е правилно, те са долни. В смисъл, не като не социално долни, по-скоро те са, ако по спектъра ляво-дясно са финансови, по-социалните идеи срещу идеите за свободен пазар, то по скалата нагоре-долу се измерва социалната така, насоченост на един човек. Това е дълга тема. Допадна ми Tonight we riot, защото рядко игрите така толкова открито са политически насочени и бях на някаква такава Rage Against the Machine вълна. Една изключително всъщност така, да кажем, дори леко анархична банда. Страхотна музика правите. Дайте ме много хубаво, ако не сте ги чували. Ако не сте ги чували, всъщност съм доста учуден. Но така, има доста солидни тракове, като цяло доста сериозно социално послание. И в тази Rage Against the Machine вълна ми попадна Tonight we riot. Нямаше как да не си я взема и да я разсъкам. Доколкото знам, е доста кратка игра. Тя е нещо от типа на 2 часа кампания, примерно. Взел съм си я на Switch-а. Може би ще разсъкам отново, след като е мина тази вечер. Нямам пред за канала, освен ако няма някакъв hard mode или нещо такова, което да си струва. Не си гледала играта, надявам се. Не Rage Against the Machine. Защото не си гледала Rage Against the Machine. Имам така сериозни смъмрения към твоята особа. Здравейте, Thunderman Огън, че също така и на по-рано. Не знам дали казах името ти, макар че така беше една от първите писали в чата. Всъщност Tonight we riot. Започваме сега лека по лека. Годината е 2000 някоя. Света захвърля глобалния капитализъм. Всъщност света е оставен в ръцете на глобалния капитализъм. Работниците навсякъде работят за жълти стотинки. Много от тях работят по няколко работи само и само да свържат двата края. Но няма значение колко усърдно те работят. Никога няма да е достатъчно. Никога няма да бъдат свободни. Това даже не можа да го прочитат, защото за чета в чата. Медиите се държат от богатите. Политическата система се държи от богатите. Целият капитал се държи от богатите. Хората протестират мирно, но са посрещнати с насилие. Тези, които живеят според правилата,
получават най-лошото, но това е на път да се промени. Това е стартинг скрин, предисторията. Има виетнамското или поне подобие на виетнамското знаме на този флаг. Не съм сигурен дали е някаква така препратка към нещо, но пък има хотел Калифорния и така нататък. Все пак доста тематична. Доста тематична играта. Сега си пускам колоните. Да не съм баш на слушалки през цялото време, че е много жега. Кажете, ако имате проблем с звука. Така, опциите да разгледаме първоначално. Няма нищо особено, това са ми контролите. Ще видите, има и работници и така нататък. Има аудио. Поне за известно време всъщност ще си сложа слушалките, за да чуя как се чува в мелетата. А пък после ще ги сваля. Така, бек. Айде, one player. Има и мултиплеер играта, както виждате. Контролер support си има всичко. Също аз имам на Switch. Предполагам, че има контролер support на компютър. Полицай, стойте! Тръгнаха да ни бият. Аз натискам грешното копче, между другото. Ой, game over. Така, again. Натискам грешното копче. Всичко е точно. Аха, ето го правилното копче, бе. Сега ще ги бием и ние, бе. Има само един начин да излезем и това е директно действие. Стана си джънгър тука. Не иска грешно копче. Не знаех кое ми е атаката. Това ми е скока, това ми е атаката, окей. Докато един от нас е жив, революцията ще е жива. Казват те. Но по-скоро докато аз съм жив, революцията ще е жива, защото... така. Те ги щупиха. Ай, момчета. Малки сладки бунтовнички. Така, когато съм до тази сграда, мога да вдигам работниците на бунт. Айде, възстание, момчета! Газ! Това защо го чупя, след като не ми трябва да го чупя? Някои работници умряха. Пратиха ни водостройка. Оооо! Молотов! Айде! Мол сменям. Имам тухли, имам молотов. Опс. Е така го насочвам. Лотов и тухли, ама и тонк. Не са хубавите тухли. Айде, друзья. Камонта дява, друзья. Дигаме и другите работници на бунт.
Йоу! Viva la revolución! Играта е доста семпла, ако става дума. Между другото, музиката ми е била прекалено силна, сигурно съседите са развълнували отдолу и малко може би се е досали. Така. Свалям за сега слушалките или след малко, айде. Така. Ниво 2. Упс, това беше грешно копче. Съседите ще дигнат бунта. Града е в огън. Отчаяните концерни какво правят, не разбрах се, та. Е, ще ги бием. Отчаяни, не отчаяни. Ооо! Да, бягайте! Пау! Това беше грешна маневра беше това. Не, стой! Сега нямам вече тухли. А тухлите са ми много важно оръжие. О, гаечния ключ. И в гъста. Айде! Мачкай! Още революция. Бягайте, работници! Добре. О, стена. Йоу. Здравей, Ники. Привет. Се иска да се кача тук, ли? По супер мариовски флага вдигнахме. Много добър. Отключихме гайшен ключ. Това е някакъв апгрейд или нещо такова. Я да видим този апгрейд да не е тук. Riot Gear. Аха! Това са ти неща, които мога ги взема. 9 септември. Не, чай сега, какво? 9... Всъщност, пардон. Ноември. Не знам защо ми дойде септември. Всъщност. 9 септември е друго. Не може да прочета. Югио в понеделник. Йъп. Югио в понеделник. Кучета. Бягай, бе. О, кучето на наша страна. Май. То говори на гръцки, кучето. Не можа да го разбера, ма. Да, падането на Берлинската стена, ама точно това как, че е друго. 9 септември е коренно противоположното.
и оръдията вкараха. Намаля ми армията. Та дали мога да се чупи? Не. Fuck it. Така. Толкото още живо. Не че много ми притрябва, ама... О, тук сме в опасна ситуация. Бягайте, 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 бягайте! Така, сега тактически ще ги взривим тия. Бягайте, момчета. Айде, нека се взривят. Айде, сега елате повече. Елате повече! Не! А, вярно, че докато един от нас е жив, революцията ще е жива. Айде! Айде! Докато един от нас е жив, революцията ще е жива. Разпръснаха ни, обаче ние сме силни. Все още сме силни. Това ниво няма да взема страхотен бонус, но няма значение. Айде, момчета. Долу капитала. Скрил атаката ти не може да откаже да работи, момче. Има някъде проблем, може би е в Рома, но... Надали. Така. Три колелца. Да пробваме. Механизирана справедливост. Студен метал. Носи справедливост на улиците. По принцип можеш и без скрю атак да го минеш напълно и не е проблем. По никакъв начин. И в... Оставе! Огъня на промената е важно да гори. Това е така. Малко ни разпръснаха. Тука малко ни разпръснаха. Ай, се умориш ли? Не бе, сериозно, скрил атак дори не ти трябва реално, кой знае колко. Напълно можеш да я минеш без нея, играта. Съм буквално не ти трябва, кой знае колко много. Йоу. Няма и молотов.
О, добре. Добре, истинския проблем. Окей, момчета. Готов съм. Казва той. Ха! То се само... Самозриви си машината. Така. Аре, момчета, вдигайте! Революцията продължава! Революция искам! Ще гръмна стълчето, както Мичко Пищова. Само, че ние не сме Мичко Пищова, ние сме културна революция. Не, каква да е? Не просто революция. Оооо! Очаквай ти приседне доста по-рано, за да съм напълно честен. Нещо ти има, нещо, просто играта като цяло за първо разиграване си е трудна за... Трудна си е за разиграване, някакси присяда си. Определено го има този момент. Дръгнете се от тази кола, която гори. Сега ще ме отделят от моята революция, нали? О, бос битка. Убихме ли го? Фу! Много добре. Бомби взехме! Ой! Е да, със сигурност е дървена. Уиплеко и неговия борт обещават да приключат протестите. Гигантски летящи лазери се появяват. Йоу! Махайте се! Не! Йоу! Не! Бягайте! Бягайте! Трябва да се науча да си управлявам армията. Фабриката е била обединена. Чрез директните действия работниците са взели контрол над нея. Мога да наречете победа, така ли? Наслаждайте се на мимолетния си успех, глупаци. Тухата е по-голям от лазер. Факт. Две от три само, не знам точно по каква причина е две от три, но карай, продължаваме напред. Мога ли да изляза от картата на далече дам? Страхливци без лидер. Ала бала. Ооо, тя дойдоха на наша страна. Бягайте, бягайте. И в... Йоу! Ти я пуснаха моторната резачка. Бум!
Убиха ми лидера. Пребиха един работник. Определено е забавна. Но и толкова сериозна, колкото е забавна, за да съм напълно честен. Има... Бягайте, бягайте, момчета! Точно така. Има си сериозно послание. Охо. Не успяхме. Нямаме бомби вече. Това е проблем. Имаме голям проблем. Почти нямаме хора. Това е проблема. И резачките дойдаха. Ой, май ще успея да го сваля. Бързо! Шит! Революцията е почти мъртва, но не е. Алас, It's not! Fucking not! Айде! Тук революцията почти умря, но успяхме да се преборим. Това беше накосан. Разбийте съюза! Трябва да вземам по-често да скачам. Сякаш. А защо не? Тие дойдоха на моя страна. Не. Няма да стане тази. Има стратегия има доста. Трябва да съм по-стратегически да взема да ги мисля малко. Енкаунтър по енкаунтър да ги срещам. Оу, не! Добре, успях да оттегля моите хора. Примерно трябва да взема енкаунтър по енкаунтър да ги мисля. Но!
Как фъркат. Упс. Ти е горе-долу. Леле-леле, в гръб. Спокойно, момче. Бухалката къде ги праща? Жаля ги, защото революцията иначе ще загине. Усещам проблеми. Изненада, а? О, не, не, не. Пак бива. Добре се оправихме. Охо! Само звука му чувате. Да си представите какво се е случило. Тие гаечни ключове никога не мога да убият. Ноуп. Ноуп. Ой, прецакани сме яко. Бригада, напред. Мамка му. Мамка му. Ето за това ги жаля. Ето за това ги жаля. Бомбата ми спряха и... Като ме гръмнаха, спряха порива на бомбата. Така, бомбите трябва да ги ценя малко повече, сякаш. В този случай. Тие, ако ги чупим, мога да изпадат повече работи, по принцип. Не знам дали е чак ужас. Say David. Не. Изхъбих едно. Добре, резачките дойдоха на моя страна. Ой.
Добре. Това умряха и мои хора ли, бе? Ай си ти, бе. Бягайте, бягайте, бягайте! Мамка му! Измряха много хора. Ще го пожаля. Няма да го пожаля също. Добре. Добре. Ой. Това не му беше трудничка. И брадва. Това е нов предмет или нещо такова. А не, брадвата я отключвам, ако се справя достатъчно добре. Ясно. Това не го знаех. Така може би ще изпускам много предмети. Което не е добре. Ой, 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 ой. Това не го очаквах. Моя мъртъв. Те дойдоха на моя страна, така че... Ой, направихме революцията до тука. Куче, куче. Добре, счупихме ги и двете. Айде още една фабрика. Тя ги вдигнах на наша страна. Водостройката. Водно уръдие или каквото е сета. То е лесно, когато е само. Както беше случая. Но следен на фона, защото той е Сан Бернардско, бе. Затова. Не, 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 не. Се искат да ме вкарат в водата. Разбрах защо искат да ме вкарат в водата. Колко бомби имам. Това се взриви доста. Взриви се доста.
Вече да, прибирайте. Мисля, че успях да спася достатъчно. Бронежилетки. Чува се дали се връщам през другите нива да разкривам неща, да си да разкривам, но за сега няма да... Ще гледам да не поправям, да не повтарям грешката си. Изненада от небето. Ооо. Как директно се променя музиката обаче, като счупя първото нещо. Охо! Това я очаквах. Не ми дава шанс да набера много армия. Къде бяха скрити? Мамичката ви! Разбиха тази революция. Повече зад това не. То пък това блокира пътя. Ето го капиталиста. Айде! Сапарей! О, не. Сте познали. Шит! Нищо не е зривено. Ей, сега вече трябва да е зривено. Майко. Тие срезачките са много мощни. Ей, пънкс! Лона хеликоптер райд. Шит. Не! Моля ви! О, да! Само че нивото не е свършило. Сигурно ще свърши сега след този бос, но... О, или пък не. За мен тук можем да...
Не, мъртъв съм. Ако успея да го ударя този... О, да, точно това исках. Конвертирахме ги. За нашата кауза. Няма нужда да се самоубивате, пичаги. Те са безобидни. Добре, тук няма да взема бонус. Почти сигурно. За много малко. За едно работниче. Ще аз имам меткитове. Ще е много полезно. Нищо де. Така. Bootleg Bio. Level 2 boss. The Old Reaper Rides. Давай да видим. Йоу! Да бе, аз не знам. Аз нямам предмети. Много добро. Много добро. Айде! Селенчета обаче не можаха да се спасят. Работниците от Bootleg Bio сега са свободни. Работайки заедно, те успяха да се противопоставят или нещо такова. Не мога да чета толкова бързо. Аз съм просто революционер. Отключих ново човече. Имам и още, може би после... Може би са 4 нива или нещо такова. Трябва да ги проверя. Свят 3-1. Така, Уиплеко, Сторич. Това не мога чупим явно. Тук може да се качим? Не. Уръди някакво. А, не, това е... Това е... Фак! Оу! Фак! Това беше водостройката. Дейм! Така му остане гав, много лош. При това. Ооо! Истинската революция. Снега. Тие не виждаха нещо, май. За известен момент. Чувам резачка. А не. Разбрах какво става, това ще ни пуска работи. Йоу! То много държи, бе. Зомбите ли са това?
Лео. След тези ще трябва ги премина. Но танки, може би. Не. Двама са мъртви заради своята глупост. Ключа е много добър за близък бой. Хубаво, че го спечелих по някакъв начин. Добре. Успях да завлека доста работници. И спечелих бутушки. Нямам идея какво ми дават бутушките. Много изпечелих, което е важното. Давай, давай напред. Rustic Steak of Dogs Seen Potential нещо си. Все това. Важно е да ги бием. На този етап вече революцията прераства в просто меле. Вече няма идеология при нас. Просто ги бием. Упс. Шит. Ой, беше за малко. Мутантите! Не. Само не водостройките. Ей! Ей, къде гръмна?
Тега нещо се обърка. Както да успяхме. Успяхме този път да се справим. Разкрих камък или снежна топка. Не съм сигурен. Ще стане голям гаф, ако... Бягай, бягай, бягай! Е, естествено, че умира топ скрин. Шит! Бегай! Ти още не са мъртви ли, бе? Бе. Ти да видиш. Тука му остане голям са като според мен. Не. Добре. Мисля, че имам достатъчно. Имам достатъчно за мрежа. Много е добре. Много е добре мрежа. Гигантизъм сред кръстейшън се... Някакъв вид животни беше, ама не мога да сети. Ей, Любо. Любомирка, всъщност. Ти си нов човек. Освен ако не си Любомир В. Който не е нов човек. Но надали си. Това е историята на тази игра. Шефчета не ни кефят и вдигаме бунт. Буквално това е историята на тази игра. Така. Само че...
13 май 2019. Су, давно е. Ту, давно е, човек. Йоу, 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 чакай се, наре. Фак! Е, фак! Е, води го. Отчетливо фак в ситуацията. Нещо не мина бомбата както трябва. О, тук ще има мутанти. Тук ще има яко леш. Яко мутанти. Или пък не. Имам много измерели. Идват, бягайте. Не знам кой идва. Шит! Холи шит! То умен един да застане на близък бой. Холи шит! Нямам програма за юли месец ли? А имаш преди отдолу под канала. Ще променя това. Дай удивител на Дискорд за момента. И влез в Дискорд канала ми, там имам програма. Ти си май вътре там, така и така. Йоу, уредието. Окей. Трябва да направим нещо по въпроса. Добре. Това е разкарано препятствието. Искам да разкарам снега. Добре. Бягайте, мои хора. Е, моли да... Гледал си им поредицата на трите деветки. Много добра игра, ако става дума. Абсолютно... Всеки съветвам да я пробва, тя е доста... Не, куче! Holy shit! Кучето каква мизерия направи? Глупавото куче. Трите деветки е доста... голяма лудница. Водостройката. Не, бягайте! Само аз съм тука. Не стъпвате, защото като подкарам всичките глупчовци. Любопитна игра за теб. Капитан Цубаса ли беше? Ти си фен? Може би. Това ме радва. Защото Капитан Цубаса е пак яката игра. Цяло не е толкова игра, колкото... Нали, игрите също са много яки и много ме кефят. Но... първата ми асоциация за Капитан Цубаса е по-скоро за... анимето, да. На мен ми е любимото... аниме точка, като цяло. Не само за спортно става дума. О, шит. Холи шит.
Благодаря на Arx Life. Добре дошли на революцията. Добре дошли на революцията. Оу, един мой се удави. Дано не е бил важен. Привет, привет. Как беше каста? Не е бил важен. Имаме грамофон за следващото сражение с жандармерията. Това е Tonight We Riot. Tonight We Riot е една игра, в която не си доволен от установения ред и дигаш бунт. Beat 'em up. Специфичен beat 'em up. Това е свят 3-5, съответно на нивца се развива играта. What happened here? Казва нашия човечец. Viva la revolution. Както казва Ина. Приятели, не ме изоставите да вдигам революция сам. Още един. Holy shit. Holy shit. Ще ни нападне корабче с едно око. Well. Махай се. Разбрах какво трябва да стане. Holy shit. Разбрах какво трябва да стане. Не, Робе. Не, тука трябва, бягайте! Аре, момчета! Фак! Демо ден е ден, в който играем дема на различни игри. Има ли шанс да го завлече сега? Няма. Нещо изпускам. Нещо изпускам. Нещо изпускам това ниво. Дайте идеи, че хризилосахме революцията тука. Няма да я бъде тоя път. Май схванах. Май трябва да задържа отгоре. Разбрах. Браха ма късно. Йоу! Как агресивно ме нападна този корабомутант. Сега ще го оправим. Сашин, кой е капитана? Ай, момчета. Още една мацка дойде на революцията тук. Абе, пичаги. Айде да не... Бягайте. Не! Ей, понякога те са революционери, понякога ти са
Сега искам ви дам вас да ви няма. Искам да ви няма, казах. Да ви няма, е тука. Къш. Къш бе вашата кожа. Къш бе. Да ви се не види. Къш. Те са революционери, ей. Няма спокойствие от тях. Казах там. Рип. Аз дори не ги искам да стават за примамка, разбираш ли? Аз искам да избягат, да мога да спася някакви точки. Някакви точки да спася. А те няма, брат. Моля ви, момчета. Моля ви, момчета. Ето го. Охо-хо-хо! Хорей! Какво е кракенчето, горкото, какво е изтерзано? Не успяхме да спечелим новата единица. И това е защото моите хора са нефелници просто. Не стоят на място, където им задам. Добре, Кико. Играем последното ниво, мисля, че на Tonight We Riot. Grim Jim's Milkshakes. Banned in public. Ууу. Някакви милкшейкове. Айде, богаташките коли. Долу. Уууу. Е, като Кроко Майер, трудно. Луканус, всички много ни липсваше. Тия вече правят някакви тактики обаче. Айде, Луканус. Ела тука, пичага. После няма дебнеш гръб. Тази игра съм избрал актуална. Случайно се случи по-скоро, но да. Доста актуално се оказа. Хе, чакай да я видя на живо, не вярвам. Тук, ако бях в Сърбия, щях да я видя на живо. Макар че аз не съм следил какво е станало днес с тия протести. Да не би да има размирици някакви. Не вярвам. Надъха ги яко моите хора. Шит. Значи играта е по-тематично издържана, отколкото си мислех, че е. Някой фърли ключ. Някой глупак фърли гайчен ключ. И ще му се разкатае фамилията, ей.
Вярно, накрая се окажем в трета световна, без да знаем. Това ще е третата световна, но нали знаете какво е казал Айнштейн за четвъртата световна? Без прости. Те цяло всички без прости. Конспирация и така натък, окей, но... Но без прости. Ой. Това успях. Успяхме! Смятах, че голяма част са грешно фанати тестове. Напълно възможно, напълно възможно е. Напълно възможно е голяма част от тях да са грешни тестове. Нека да не се случва. Лошото е, че третираме... теста като готова диагноза. Всичко е нагласено. Добре. Да спрат да тестват, няма има рекорди. Мъдро, мъдро ни. Йоу. Чайте, че се зачетах в чата и не можах да смогна. На нападението на тия пичаги отзаде. Надценявате ни възможностите, имам пред човешките възможности за това да манипулираме подобни грандиозни събития според мен. Много надценявате възможностите ни. Далеч не подценявам нашата идиотщина като цяло, но много надценявате възможностите ни да правим каквото и да било. Според мен. Аз лично смятам, че няма особено значение какви са числата, тъй като бройката на тестовете е незначителна. В смисъл, колкото и да показва числата, в крайна сметка бройката на хората, които се тестват, е толкова малка, че няма как да знаем реалната бройка на заразените. Има някакви хипотези, че са в пъти повече, в смисъл 3-4-5 пъти повече, отколкото реално, не отколкото реално, отколкото показват. Йоу! Отколкото показват числата, има хипотези, че са в пъти повече. Направихме го на снежен човек.
Това ниво е трудно. Това ниво е много трудно. Свинският грип ще е по-лош. Той винаги е бил. Просто... До сега нямало толкова изпуснати щамове. Ой, нивото е минато. Макар и с лоши показатели. Сейва супер коп. Три нива още остават. Те имаха по много повече от нас като бройка, за да сме напълно честни. Просто са много повече хора. Но отделният въпрос е, че те просто като нация са много по-организирани. Имаш примери за по-малки държави от нас с повече глупост. Трябваше да го приложим от началото. Да, все още не е станало нищо, кой знае какво. Въпросът е, че сме значително по-дезорганизирани. Това, че някои балове въобще се проведаха, нямам коментар, защото си разваля много бързо настроението. Йоу! Аз също не бих се учудил, ако скочи бройката. И цялостно това ми е най-голямото опасение. И за да съм честен, имам скромното съмнение, че това не е легитимен протеста ми е, как се казваше, това явление, което хора са заплатени, за да имитират протест. Не мога да се сетя името. Грас нещо си беше, ама не мога да се какво какво. Грас рутинг или какво беше? Бале го.
Има истински протестиращи със сигурност, защото аз съм бил по протести, не е там въпроса. Има много, много често протести започват покрай някаква адженда. Това е било горе, аз не съм го разчел въобще. Лео, тие как се взривиха отзаде? Тази лимузина, каква е ролята? Явно никва. Ой, още две нива. Често казвам, малко ми дотегна играта, но... Може би и заради тежките теми, които се отвориха, но откровенно казано... На цената и не бих я препоръчал. Мисля, че беше нещо от типа на почти $10, така че... Има какво да играеш, ако държиш, нали? With the people. Има какво да играеш, ако решиш, но определено не бих я препоръчал, нали? Йоу! Аз забравих, че имам... Лео, край. Това ниво ще го повтарям. Mother Russia Blitz. Честно не съм сигурен дали... Mother Russia Blitz има само някаква брутална естетика. Няма... За мен няма особено... Няма посланието, което тази игра има, за което ми е... За което ми стана интересна. Окей, разбрах. Разбрах контролите. Вау, окей. Къде я видя тази бомба? Добре.
съгласихме за някакви маратонки, явно по-бърз, бърза скорост или нещо такова. И това е последния бос, доколкото разбирам. Те са тука, оле, боже! Класическото асансьорно ниво във всеки един beat'em up. Star Games. Излязаха нашите хора. Eat coffee for lunch. Програмягите. Абе. Тази е доста тежко антикапиталистическа, принципно. И на мен. Аз не се славя като най-големия любител на капитализма. Уу! Всеки човек реално е малко социалист и малко капиталист. Няма как да е иначе. Няма как да си 100% от едното или другото. Как се казва крайния комунизъм? Не те разбирам. Говориш за анархокомунизъм? Предполагам. Има и разклонен път в нивата. Ооо, тук е дали няма мутант. Може да е малко по-иначе тук, но... Hey Fox Legions! Привет! Довършваме Tonight We Riot! Добре сте дошли! Дано ви допадне играта! Тя не е весела игра! В никой случай! Дали предния път не съм пропуснал шанса си да... Уоу, това е жестокост. Това е просто сериозна жестокост. Ей, провка. Уоу. Босс битка, може би?
няма да го бия. През процесора стримвам. Почти всеки случай. И в случая никога не стримвам NVNX или както се казва, защото ако не се лъжа, първо това е технология на NVIDIA. Второ, аз съм с AMD видеокарта, нали? Второ, процесорът ми е много по-мощен, видеокарта ми издиша. Процесорът ми в момента е на 7,8%. Съвременните процесори много трудно се измъчат с... лекайна. Тук дали не изтървах някъде пичаги за взимане? Райзените въобще не го усещат. Особено тежките като моя, аз съм в 2700X. Армията не ми харесва, с която се придвижвам. Шит! Рип! Бих контрол на човечета. И сега си го върнах. Айде, Liberated! Yes! Yes, мисля, че това беше финала. Сега ще видим. Можеше да имам диво куче, някакво динго. Оли не, сега е баш финала. Сега е на покрива, левел 4 рулов. Айде да видим. Капитан Цубаса има много игри, Владико. Много игри. Работих за наследя тази империя. Ала бала. Вау. Какво се очакваше от нас да направим? Се очакваше от нас да направим тази ситуация. Да бе, ама... оцелването на нещо не е толкова лесно. Тази игра... Ноп! Ноп! Отбия с това или пък не. Може би няма да го отбия с това. Така. Ако искате, чекнете го, между другото, да не се моткаме тук чак толкова много, си остане стегна стрим. Аз работих, за да наследя тази империя. Какво сте построили вие някога въобще? Казва той. И ние казваме всичко. Ха-ха, драматично. Ой. Лошо.
нали де? Както си иска горе-долу го фърля. Мисля, че разбирам нещо. Окей. Окей. Viva la revolución. Face me without your weapons. I'll teach you, Eddie Quasi. Хадоукен! По-скоро Шориукен, пардон. Простете невежество ми. Но 59 има и причи, доста голяма част от това е музиката в началото на стрима. Час и 45 е някъде играта. Само story mode. Ако играеш да биеш всички нива... Колко струва? Мисля, че е 12 в момента или нещо такова. Със сигурност мога повтаряш нивата, за да анлокваш неща и така нататък. Endless mode имаш някакъв и така нататък. Мога да минаваш през нивата, за да разкриваш допълнителни бонуси и така нататък. Колко от тях съм разкрил, сега ще видя. Има Permanent Revolution mode. Значи аз не съм разкрил 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 неща не съм разкрил. 8 неща могат да се разкрият допълнително, аз съм разкрил 1, 2, 3, 5, 6, 7, 7, 9, 10, 11, 12. 12 неща съм разкрил, следователно реално съм разкрил 60% от специалните бонус предмети. Би било много интересно как бих успял без бонус предметите да се справя с тази игра, тъй като ако не беше гайчния ключ, нищо не правих аз. Макар че последния бос е само с тухлите и с молотовчета, но да, това беше Tonight We Riot. Очаква се най-дея повече от играта, накрая стана леко банална. Радвам се, че беше относително кратка, това си е добра дължина за beat'em up, за да съм напълно честен. 2 часа е относително добра дължина за beat'em up. Като цяло си мисля, че много рядко може beat'em up да постигне по-дълга дължина без да става банален. И това са ситуации като River City по рейдсите, които имат много специфична формула, някакъв малък open world такъв, който може да обикаляш различни квартали и да правиш различни неща. Но това е просто печеливша формула, която те са напипали преди години. Класическия beat'em up, който е level based, много трудно, много трудно
да го направиш по-дълго. Как беше Streets of Rage 4 като дължина? Ако не се лъжа, Мани каза, че е почти 3 часа или нещо такова. Мани игра относително бързо и като цяло има опит с жанра. Така че предполагам, че за неопитен човек ще е около 4, за някой, който играе жанра beat'em-up, ще е около 3. Така че това е стандартна дължина за beat'em-up. Не е, нали, на фона на RPG-тата, които излизат по 60-80 часа, 100 и нагоре, изглежда малко, но това е жанр, който е много по-тежък за това да го направиш дълъг. Въпреки че изглежда, че едва ли не няма никакво съдържание, че се преповтарят гадове и така нататък, wave дизайна и level дизайна в този жанр са доста важни и да направиш битъм, който е 4, 5, 6... Да направиш битъм, който е 20 часа и да не става тегавина, независимо колко се сменят гадовете и така нататък, за мен е почти непостижимо. Тъй като битъмъпа не стъпва толкова на различните гадове, колкото основната тематика в битъмъпа всъщност е различния еволюиращия ти мувсет. И битъмъпите са поставили един стандарт на доста бързо напълващ се мувсет. Сами видяхте, когато играех River City Ransom Underground, която беше около 8 часа, колко много различни скилове имах. И горе-долу на всяка комбинация, дето се вика, имах скилове. И проблема идва от там, че няма как да с такова темпо да успееш да направиш игра толкова дълга. Ако направиш такова темпо игра толкова дълга, това значи, че тази игра ще има 80 до 100 скила. В смисъл, така и така в момента имат по 20 скила редовно някакви битъмъпи. 20 различни комбинации, комбота някакви така нататък. Много трудно е да направиш по-дълъг битъмъп и като цяло, ако пазара продължава да се случва така, че да се търси все повече дължината в една игра, битъмъп е жанр, който дори повече от сега ще залезе според мен.